така, второ нещо, иска да бъде рапър. Дори за рапър не става. Не може да рапира и две рим. Докараха му някакви рап компаньонки. Седи обаче си сложил някакъв шибан свичер на Спайдърмен за Бога. И той се прави на гангстър. Въпросът е, че аз в момента съм малко извън София. Познай кой е тук в къщата на баба Яга. В ръката с тояга, прилича на бандяга. С маска като ведър в междузвездната сага. Яко котънце към меча се присяга. Оу! Що гледаш камерата? Тъпък. Моя па май. Оставяме, брат. Утре ще спега бирните кутии са от мене. Скоро печелил ли си от тотото? Каква лотария? Държавната лотария, без билет. Тук що спечели? Чакай, тире! Много по-добре! Държи ли? Дъжте ли вие? Ето така се снима в нашата филмова продукция. Долни, наркомани, пияници, операторчето тук само лепи карти, продуцента е пиян на кучи, рападжийската звезда се съветва с лихварчето. Че шефа го няма, че ако не види, че е гран. Да, добре, че го няма шеф. Мале, ако не види, че е гран. Аре бе! Какво аре бе? Ти си! Давай момче! Ама играеш карти ли бе? Взимай ги. Шефа е само Саки те метна, пак е урипи такива. за малко е, за малко е. Само за малко. Колко пари ти плащам бе? Не ми викай бе! Не ми викай бе, тъпо! Много си умна бе! Остава братленце, как е? Супер! Кой отбит, че съм ти направил? Супер, аз съм ти отвел малко компанийка. Ароматки, настанявайте се. Окей. Беше смешна историята, извиняйте ти. Аз пуснах това. Тишина. Чакай. Аз го тренирам. А, добре. Добре, пускай звука. Няма звук. Окей. Дигни си малко ръцете. Пак ли си го тренираш? Най-сложната сцена. Не. Джаре, да затвориш да се огледаш. Джаре, свен се и зачува! И бавничко, в смисъл, какво да се такова? Мартина, върнете се пак, нали нямаше се движат, те не трябва толкова да идат напред. Последователи във Фейсбук. Какво е това нещо? Ами какво? Ти колко мъже плачат за мен, ти къв се имаш? Айде обясни ми! Виж какво ме интересува? Всеки краката си, всеки! Аз съм до твоя гъс, нали? Да ти приличам на някой, който го интересува шибания ти фейкопа. Ти на кучета такъвто и да е кревиш да им метнеш, пак ще се наквърят, нали се? Ти сама нямаше да ми говориш така, бе! Буклук! Това ли искате и вие? Да бъдете звезди като Джорджан. Сцена 30, тейк 4, рол 5. Трябва ли да е тейк 5, рол 1? Няма значение. Дай, тропе. Тейк 4, рол 5. Старт! Сатър! Сатър! Искам да се чува звука!
го сложа. Да, беби, си една крава. Аре, маско, отива ти, дай да чуя звука. Вие сте скандални. Добре. Фил, съм ти една изненада. Искам нашата пеница, защо си изненадки? Бъде ти открадна куфричето. Залагай! Как беше това? Добре. Кой ще кара колата, бе? Бро, той май вече не може да кара. Чеч, ни трябва да сме много сериозни. Да. Ей! Стиги се, бе. Стиги се. Дай пак. Може да се запознаеш. Какво? Какво каза? Отговаряй, бе. Страх, моето момче! Страх, бе! В момента Сатъра извършва една много сложна операция. Практикува как да вади очи, като реже лимончета. Ще го правим барманче. Баваш се нещо ти, бе! Не, моля ви се. За да мога да вляза. Добре, готов ли си ти? Ти готов ли си? Ти готов ли си? Готов съм. Почвай да рапираш. Аз снимам, давай. Копане куките! Куките! Куките са отвънка! Motherfucker! What the fuck is so funny about this guy here? What the fuck is so funny about him, man? Does he look like a clown to you? Смешно ти е, нали? Does he look like a clown to you? Покажи ми! Show those people how to Не, fuck, бе, eh? той е забавен, бе! Искам да отбележа някои думи за Сатъра. Сатър, много добре раздаваш с... Сатъра. Сатър! Утре главата ти може да бъде качена на Сергия за експонати. Пчела, аз нещо не мога да си седна. Абе, вие много отворени станахте. Мартин и Сатъра ги няма и се правите на интереси. Ти ли си албанец? Чеченец. Начало. Чай да ви разкажа нещо. Вчера срещнах се в коридора. Пита ми, трябва да ти подаря малко история на тебе. Малко история, майко бе. Чакайте да ви разкажа вчера какво ми се случи. Срещнах се в коридора. И вика, какво става да се... Чакайте да ви кажа нещо смешно. Вчера гледам се в коридора и вика, съседе, трябва да ти подаря история за Коледа. Вика, защо? Защото като правите секс жена ти и целият Бог гледа. Аз вика, пак, аз трябва да ти подаря бинокъл. Това е твоята жена. Залегни! Ама много сте нахилени! Така. И сега моето момиче тук сега ще ти покажа какво ще правиме. Ще става много готина вечер, ти казвам. Са тук цвети той, дай тук друсни един гюбек. А те завшето за цялата компания, Марче, ела тук, и... Айде, Настя. Млада булка, бела пък и грива, на пилона нея си я вива, айде, аз ева. Я видиш гаджета дрънке, как поклаща снагата си тънка, опа! Айде, не кое левче душата? Нема левче! Ченлака чикитет, аде мале, ченлака чикитет, хоп, евре! Добре, браво! И ти качи краката. Ще събориш масата накрая. Айде, давай. Май ти си ми едно слънчице. Какво слънчице? Какво? Огря всичките белани в квартала. Много смешно. А знаеш кое е най-новото нещо, което излезе от устата на една жена? Айде вием, какво ще измислиш? Она работа на Айнщайн е... Ти да искаш на престрелка? Имам един последен въпрос към вас. Кой ще ходи на концертния, на коледен концерт на Савит Маринов? Ние! Ще се видим там! Продължаваме напред! Отиваме на купон! Добре.
Така е перфектно, давайте. Добре дошли в нашия. Само тук може да намерите пачка гарнитура за москвичи 12 так или делко за специалното производство в България, Рено 12, Алпин, Болгар Рено. Аз ви предлагам да го оставим половин час тук вързан и да видим после дали ще продава. Ти пък откъде имаш тъшаците да идваш тук? Господин химик, повярвайте ми, аз имам страшно големи тъшаци. Леко да не се взървиш. Кайзер, преди си знам, че съм много по-лърто, не зализа лайни отгоре. Виж сега, Пепи, преди да кажеш някаква друга глупост, аз мога лично да ти обясня каква е основната разлика между вас двамата и защо той, а не ти. Кайзер, аз съм дошъл тук да говоря с нещо за тебе, но не става въпрос за бизнес. Вече не искам да говоря. Какви с тия фасони, бе? Какво ти става, Мартине? Искате ли да ви кажа някои неща да ви припомна, че освен, че сте едни обикновени престъпници, които аз създадох, и единствената разлика от това, което бяхте преди и сега, е начина, по който се обличате, че имате малко повече парички, карате някакви колички и какво беше? И ви обичат всички. Влизаш, Катър. Така, това да се включи. Така, аз снимам. На една чертичка батерия. Нищо. Да бе, Мартов кара, бе, Клапата малко по... супер, супер. От кръстоса ни огън. Давайте. Абе, въобще не ми говори, бе! Виж какво, опрях и пистолета до главата и казах, слънце моя тази вечер си смен, аз не повече мога да направя по-после. Че не си доволна всеки път, бе! Така са те свалих и те миналия път, нали сещаш? Да, точно така, точно. Така бях излязъл. Да. И така ме хареса. 1 метър. 35-1. Старт. Няма ли малко съм? Давай, свиш. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A las mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. A que dedique el caballo por su cielo yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Ay, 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 mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Млъкнете! Млъквайте и почваме. Айде, давай. Сцена 10, тейк 6, рол 4. Бого, хващай лъня. Чакайте, бе, ама много бързате. Той не излиза от Изчакайте надър, вие да. почвате. Екшън! Ти знаеш кое е най-умното нещо излязло от устата на една жена? Айде да видим какво ще измислиш. Милна работа на Айнщайн. Ти нали искаш да престрелиш? Ще ти покажа на Уестър. Тайвенце, седни си, свари пистолета, моля си. Аз ще кажа седни на тебе. Кайзер, защо ги... Ама слънците, аз още обичам. Давай, бе! Кайзер казва, приключи сделката. Мен ти пара рецепта. Работи. Джани фокуса. Така съм бръзнани. Им си фокус. Клапа. Show me the клапа. Видяй се. Show me the клапа. Show me the money! 12, тейк 3, рол 2. Браво! 2, 3, 1!
Гробарът се напуши малко по-евтино. Заобиколен съм от идиоти.